И здравейте! Опа! И здравейте, хора! Аз съм Наско и днес играем отново Black and White с Крис, защото неговия клип се бъгна, понеже му спираше нета. И се чуваше все това е... викам. Да, и това ще бъде нещо като втори дубъл, но аз първи дубъл ще го кача. Понеже при мен се получи. Да. Това ще бъде нещо като втори епизод, така че... Нека започнем. И да не ми бъг. Да се надяваме. О, мале. Що така започва да лагва, бе? Не знам. Так много реших, че е само при мен това. Да знаете, не очаквайте много клипове от Крис, понеже на него много бавно му се качват. Да. И... Да. Което е доста лошо. Нали, Крис? Да. Ай, брат ми също трябва да качва. И може би ще качвам през ден. Да. Канала на брат му е Ники ТВ. Той е Крис. Той е Крис ТВ. Да, и аз бях Наско ТВ, но станахме много ТВ и прекраси на Наско Гейминг. Като... Започна да ми забиваш. Да вземе на тебе да ти бъгне. Не, аз се чувам перфектно. Ама аз не. Чакай малко. Сетих се какво да сложа в базата ми. Какво? Едно бързо хилингче. И едно за амуниции. И това нещо каквото и да е. Някакъв... Спрете ми, минавате на купчето. И на тебе ли? Аз ще сложа още един търът. Аз сложих 3. Аз ще сложа още един. Аз слагам някакви грешни блокчета, като искам някакви по-хубаво блокче да сложа. Аз наричам това човече чичката, защото ми прилича на чичка. Да. Това е логично. Аз ще започна да копая. Отново ще направя... Да се. Вярвам в теб. Вярвам в тунелите ти. Опа! Какво стана? Не копах надолу. А на къде? Нагоре. Как така си копал нагоре вместо надолу, бе? Не знам. Ти какво, не знаеш посоките? Не, знам ги просто... Така ще им направим обаче по-бърз път до нас, така че по-добре не го правим. Не ми пука. Всъщност, аз ще реда за тебе, забавям ние, че да не са чак толкова бързите. Имаш предвид лепило? Някакво желе. Да. Знам, че обикновено аз се фащам в такова нещо. Имам още 11. Какво правя? Какво? Нищо. Те, както сега трябва да пълзат, пък и ще трябва и да се забавят и да го чупат. Ако не им се минава. Така свършиха ми блокчета. Помагай ми! Погледни назад, какво става сам. Ти покупай малко, аз ще послагам. Да. Стена. Не бе, ти купай. Няма на къде. След 30 секунди ще мога да купая напред. Тук сакът не можем да поскачаме. И аз сложи блокчета отдолу. О, колко иска търлета?
И 950 блокчета. Как ще ги съберат тия блокчета, бе? О, започваме насе. Аз пускам тук едно търет. Аз събирам за него. Че тия тухли ми дават само по 25. Тъпото е, че сега ни виждат къде сме. Мале 1200 ми трябва да още един търет. Що па 1200? Къде е търгата? Его е там назаде. Я ще поставя един така. Точно до твоя. Много бавно се поставя. Е така, после... Бега, я ще купая. Че ми трябва за търт. Аз ще сложа един хилинг. Къде е? Е, супер. Аз ще сложа едно такова за патрони. В средата на терена сме. Имам доста още да покупая. Ще сложа още един търт. Ти колко търта вече имаш? Но, Не имам предвид колко сложени там до картинката ти пише. О, ние ги атакуваме. фото ми за какво е сега? Не знам. Аз ще го използвам. Нещо стана ли с теб? По-бързо копане. Да, сигурно. С тия блок машини сме идеални за кава. Чакай, аз не съм много знал от това оръжието. Отвори беди. Какво случва? Добре, то защо дойде под земята при нас? Гати идиота беше тоя. Мене ме уби. Ти жив ли си? Да, тук ще стане жив. Да. Да бидат малко по-напред, така хубаво ще им дойде. А това лепилото какво прави? Знам, че стреля някакво лепило. Да, се. Не знам. Аз предпочитам да регистрирам с... Ето аз пак слизам в тунела. Аз и по... Има един приятел в тунела. Дай по-напреде. От другата страна е. Ето го, от тебе беше. Виждам Сега го. се изкачва. Айде, слепило. Облепих го хубаво, обаче не бие много демидж. Аз убих един. Аз един я го сточи. След 5 секунди се връщам. То не бие много демидж. Аз ще опитвам с друго. Ти си наш. Къде си тия? Бе, нинджо! Ти избягах? Аз ти казах, че тунелите не са много добра идея. Добре, те също имат тунел пред нас. Да, открих го. С него пак са нинджата и той
Дребничкия. Кой ме при базата? Ти ли си, Насе? Насе, ти ли си при базата? Не, аз съм в нашата. Пазиш. Да, ма, той е много слаб. Да, наистина. Гледай. Убиват ме за секунди. Ма за сега ги биеме, някой е нанесъл демидж на базата. А това тъпо лепило за какво ми е? Да лепиш нещо. Да, чакай, ще залепа дупката. То дори не ми вкарва демидж. Чакай, ще го облепя. То почти никакъв демидж не вкарва. За какво са го сложили в играта? Имам въпрос, какво ще стане, ако изтък... не, това са времето, което проверявам. Аз реших, че това време, ако изтече горе, как да пише, ще ни изключи. Второто му оръжие мисля, че бие много повече. Еми, аз се надявах второто да бие повече от първото, ама... предпочитам да ги бия слепило. То второто му е такова, шотган. Да, нали. Гледай, даже и асист не мога да взема. Мисля. Не, имам. 6 асиста и 6 дета. Ти поне имаш кил. Не, сега ще си платят. С моето слабо оръжие отивам да ги нападам. И ще да се метна в лавата вместо да легна на другата страна. Вие верно ли тръгнахте и отгоре да минавате? Чакай. Искам да те залепя. Спокойно, аз съм приятел, само ще те залепя. Къде си, бе? Тъпата нинджа и това тука... Дребничкия съдбата суи. Насе, в тебе ми е надеждата. Давай. Аз пак им тръгвам към базата отгоре. Не знам защо копаем тунели отдолу да минаваме, като става 2 пъти по 2. И разбира се, ще загубим връзка. Извинявайте, кучетата ми лаят. Аз винаги губа връзка. И за пореден път него му спира нета, което Е много тъпо. си е нормално за него, да е. Не. Живота ми не иска да качвам клипове. Малек кучетата. Кучетата ти също не искат да снимаш. Момент. Аз нападам нинджата с шотгън. Моя грешка е, че те нападнах нинджо. По-добре. Сори, бро. Какво? Нападнах нинджата с шотгън. И? Познай какъв беше краят. Уби го. Не. Забуга, това е шотгън. Разбирам да беше някое силно оръжие. Вау, шотгъна ми има мерник. Другия път ще го нападна с бор машина. И слепил.
Аз съм в базата. Не. Рипвам. Аз докато сетат тия имат хиляди си човека, аз съм сам. Погледни какво ми правят кулата. Нали няма да рипнеме в 10-та минута? Не, идвам с бог машината си. Чакайте, не! Не! Фак! Втора загуба, но CS имам. 2 загуби. Какъв е този лош късмет? Ти си възможно най-лошия късмет. Да. Като снимах сам спечелих. Това ще е за този епизод. Надявам се да ви е харесал как се излагаме. Ако ви е харесало, абонирайте се, дайте палец нагоре и... Чао! Чао!